Здравейте хора, аз съм Zed Pro и днес ще ви покажа как да си отработвате видеята с коя програма с VideoShop. Shop или Shop. И аз не му научих името. Влядете в Google. Може да го намерите и с Mobizen. Пишете просто Mobizen. Опа. Ето Mobizen. Тръгвате надолу и ще ви излезне той. Програмата само, тя е доста надолу. Поне аз обикновено ето я. Ето тази програмка. Инсталирайте си я. Ето как работи. Отварям. Той трябва да ви излезе първоначално, след това ще ви излезе на нещо и да ползвате. Натискате видеоредакт. Ако имате интро, снимки, такива неща, примерно е къде моето интро. Слагам го. И тази котка. И вижте. Само гледайте. Те става и с други клипчета. И ето, примерно, опа, ето тя две снимки и интро, да, първо двете снимки, това и това още един път, слагам и това и те и гледайте. Опа, не сложих интрото. Ето. Готово. Ето това беше. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, абонирайте се за мен. И някой друг да кажа. Чао.